пак фотогенични нормални. Що? Е, кровният те цели рухи. Това са рухи всеки в пикце. Абе, зобач. А, то ми ще помогла. Тераз не спиеш. Значи, генерален било още с... Той почва да бъдам двойник им теории. Иш, целен... Ест дрога. Тао иста просто скъпи и кръщи. А ето, който ще този вижте да остане, деш буддистом. Това са ми и даваме в шестка. Ти ми личи, ако сам процес по жени, не? Так, да, но... И ако трохи са ми може да спари. Милош, Милош. Да, така не. Не мам да са те... Лиски фарби, не си там не ми е тази. Концепт. Позволи го. А, окей, топ се прави. Да си ми е тронцепт. Скоро е ми пишкарно. Звучи на чехарватки. Но стой, как ще издадете тази до побежения? Да, да, да. Вече не си смогли чая за подобенство.